Здравейте, твичери! Намираме се в Студентски град с Никича, Цецо и сега идва и Вената идва малко по-натам. А, отиваме да взимаме No Thanks и ще ядем люто и ще учим No Thanks да лови риба, защото Вената и Никича вече знаят как се лови. Просто. Екстра е. А Цецо го познавате, той е про. Отиваме да учиме No Thanks да лови риба. А той ще ни подлути, ще има челлендж с люто, така че останете и не изпускате нито една секунда от това видео. Тук страшна влоговица, е Студентски град, мега влоговица. Мега влоговица. Истината, че ми звънята ще ги учим, нали, тях на ловата риба. Здравей, виж се вас, приятели. Привет. Аз с приятели. Тук имаме крилца и сосове. Тук имаме гащи, тук имаме гащи. Пристигнахме на мястото, следващия път ще ги водим на диво място, но просто сега No Thanks трябва да го научим как се лови риба, затова ще ловим в басейн, там където учихме Никича и Вената. Следващото видео ви обещавам, че ще го направим на див водоем, може би някъде и с лодка. Пишете долу в коментарите дали да ходим с лодка следващия път или от брега на някое диво място и предложете място. Тях изобщо някой от тях ако хване бяла риба ще бъркна с ръка в кофа с раци, така че останете до края до това видео да видим дали някой ще хване риба и на края на видеото бъркам с ръка в кофа с раци. Ще се лови! Още не са се оплашили. Чакай някой да не ми дръпне камера. 4 кофи. Да, а можеш ли да ми донесеш и 4-5 рака в едната кофа? Не на секунда. Може и по-късно. Тоест удари се в камерата. Я да видим как това дали ще се счупи. Усетих 2-3 почуквания, другия път ще сложа куки. След като обучим No Thanks да лови риба, почва предизвикателството ловене на риба и ядене на люто. Ако хванем американска пастърва, която изглежда така, Шаро! Ако хванем американска пастърва, ядем люто. Който хване американска пастърва, яде люто. Който хване сивен, пропуска ред, а който хване бяла риба, всички други ядат люто. Който хване бяла пастърва, т.е. пастърва албинос. Такъмите, с които ще ловим, може да ги видите на сайта twitchfishing.com, ще оставя линк долу в коментари. Както ви показахме и миналия път, ако не сте гледали миналото видео, може да го видите тук долу. Спининга е най-елементарния риболов, може да се научите отведнъж. Ето сега идва и No Thanks да каже горе-долу какъв ти е експириенса с риболова. Значи последно бях за риба преди 20 години сигурно с баща ми. Тоест нямам никакъв експириенс с риболова. И си ловил на плувка или на бамбук? Не, даже лових попчета с дънна такова, с миди. Слагах да. Миди на куката. На дъно? Да, на дъно. Супер, и забавно ли ти беше? Еми да, беше ми. Аз съм бил е такъв на 10-15. Общо взето се оказва, че всеки... А, не такъв на 10-15. Но да. Оказва се, че всеки в детството си, всяко момче в детството си е ловил риба, поне веднъж. А ти се погрижиш лютото да е микс, т.е. някой може да му се падне слабо. Добре. А на друг. Окей. О, мистери такова, да не знаеш какво ти спада. Да, да, това е яко. Значи да се върнеш дали ще умреш или ще е готин. Ще разбера. Да. Еми това е? Добре. Може да си избереш при мамка. Квато искаме? Да, квато искаш. Е, това може. Някой да си харесаш. Може. Аз съм запомнил само нещо, да го питам айфонската блесна тук. Айфонската блесна не съм я взел хора, но съм поръчал още 5 айфонски блесни плюс една айпадска. Тоест правим от телефони и от айпади блесни и ще ловиме на тях. Ако не сте гледали видеото, може да го видите и него тук долу. Тук ти е палец. Макарата трябва да ти е настроена ето така, ето тук, на това ниво. Бигела да е тук. Хващаш с пръста, отваряш скобата и го правиш така назад. В момента, в който ти дойде въхното някъде, горе. Тук горе пускаш пръст и то мята. Ето, става след това движение. Няма нужда да засилваш, защото съвсем леко и въдицата мята доста. Да, и и правиш 2-3 клича. О, да. Ето как става. Да. И сега се надяваме да се отключим и не. Амери как? Имаме... За да ти е най-удобно. Тоест от тук го въртя. Да. Тук си въртиш макарата. Е, така, така, да. Така. И сега отваряш. Да. И сам мяташ, след това затваряш с ръка.
и почваш да въртиш. С ръка, в смисъл така, да, така го затваряш скобата, да. Добре. Айде. Супер опит. Затваряш, сега почваш да въртиш примамка. Въртиш, въртиш, въртиш. Давай сега пак. Сега ще ти кажа и как дори да ги примамиш. Виж, че този път тръгнаха, но не захапаха. Сега ще ти кажа какво направиш, за да покувам. Добре, чакай да не те лова тебе. Да, мен са ме хващали, аз се пазя. Затваряй сега, наведи пръчката надолу, пани линията и дърпай, твичвай. Та така. Аха, да, е така. Обаче по-къси твичове и те ще ги хванеш. Сега се пробвай да метнеш по-надалеч. Тук на лесното ще има ном-ном. Цяло тук ще си избереш нещо. Това помежду другото е воблер с златно 24 карата, златно фолио. Ако искаш. Златен воблер, да, ако искаш. То няма да го мятам. Само ви го показвам. Ръчно изработен от майстор. Може да пробваш, ей това сигурно ще ти сработи. Добре, давай го. Аз гарантирам, има ли розово? И то за голем, да, има ли розово работи. Ето, особено американките, как едат розовото? То е по-голям, ще може да привличаш по-едри риби. Истински мъже само се мятат на розовото, така че... Да. Да. Ей, супер, о, браво, видя ли от третия каст вече ги правиш добре нещата. Каста ги работа. Да, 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 давай, давай, агресирай ги, не спирай да въртиш, леко въртиш и потуичваш. Браво! Оп, браво! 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 Ето, пари, хвана! Ето, казах ли ти, че се хванеш? Казах ти, че хванеш! Толкова голяма риба плаща ли сте? Толкова голяма риба плащате ли сте? 100 кила! Знаеш какво пари ще съм, брате, 100 кила? Именно за... Знаеш какво, връщаме го! Връщаме го, обратно! Скачам! Славаме го в копата! За това винаги се ходи с очила! Затова винаги ходете с очила точно заради такива случаи. Аз съм се подготвил. Брат, аз се чух, какво става, каква е възможно. Чак. Значи най-опасно. За малко да умра, хора. Спокойно. За малко да умра. Имате кликбейт. Ей, сега какво става? Защото може и да има и такъв инцидент. Ако ти влезне куката с контрата, какво правим? Пробиваме кожата от другата страна и след това с клещи режеме контрата и го връщаме обратно. Ще добре, аз ще ви чакам. А другия вариант, другия вариант е да отидем аз, до болницата и да те степат. Аме, много яко бе. Да бе. Оп. Ей, хвана бя! Кажи честно! Значи, от първото мята! Значи искам да ядеме много. Да, майко! Е. Човек! Пуска, че така ще троши въдицата. Може ти обясня и това. Е, това сме рибарите! Ние миналия път... Вие сте магиоти! Три часа не можахме да хвана. Ето я въпросната бяла риба, хора. Еми не, ще ядеме люто. Въпреки, че беше опит, това си заслужаваш. Това човек, какъв е шанса? Да, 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 да. Шансът е минимален. Значи професионални рибари по 2 часа според мен. Не, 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 това, наши, не, наши това не е истина. Истината е, че той през цялото време е такъв нитро, тук 30 години рибови. Да, аз съм рибар. Тука се прави, че не мога плане една риба. Обсъждахме с рибите коя точно, казах им няколко приказки. Факт. Твичваш такова, да, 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 и вади бяло обаче. Миналия път 3 часа се опитвахме да ги фанеме и аз, и Никича, и Вената, ходихме, пускахме им пред устите, не и не. Човека хвана от петото хвърляме, бяло. Ако искаш. Е, това е рибата, която ще, всички ще ядат люд. Даже мисля, че... Време е... да се демонстрираме. Да, да. Се тъпваме. Мисля, че с този луп ще ще да ни избиеш още в самото начало. Това е най-слабо люд. Това се живее. Четворка, а 10 е най-силното или едно е най-силното? Има 10 плюс плюс. Има и 10 и 10 плюс. А чакай, сега едно. Няма едно. А 10... От 4 започва. От 4 започва. А 10 плюс плюс на гладно? Е, не, не, не е много добре, но да. Има много хора... Нали нямате някакви проблеми с стомасите? Аз не. Значи... Аз по принцип, аз заради не скачам много. Сега много тенкс ще забърка смесите и ще удари нещо 10-10 плюс, което ако го изядете директно язва и умирате и трябва да скочите тук в гьола, за да се погасите. Ей, нашко! Е, чак толкова то... хард не е, брат, сега. Е, аз този филм съм го играл, един приятел, като правихме пица рулетка, пак с такива люти сосове, удари десетката, обаче сипа на пицата парче, е такъв дебел слой от десетката. Е, да, да, подпали е се, много... яде сняг на тераст. Да, бе, яде сняг, човек. Имам го на видео. Имам и това другия, обаче става ли с това? Ало, какво трябва да правя? Чай, че капа върху на трябва. Значи, освен люта ще ядеме и сос от пастър. Да, да, пак се играе за бяла.
е така, и ще е така с ръка, пичваш и те полудя. Готови ли сте всички да ядете? Това ли била? Е, не бе, ама хвана си някаква голяма американка. Няма как да ви излъжа, че тая бяла, нали? Кое ми избираш? Това... Дано да е това, дет прилича на него. Ай, добре. Човек, и ми избра три точки. Мога ли, знам още едно, дето не е тако. Ми изяш, бе? Той мисля, че не мога да взема решение, какво да направи. Брат, това не разтрепера копа. Къде е остава, бе? Къде се намирам? Това ми изгори остатък. Мога ли да живея? Ще видиш след малко. Това ми изгори. Е, това му изгори. Второто погася. Добре. Никич, май си забравил. Я чай ти изчиста водораслото. Просто, не бе, просто на него съм усложил метален повод за мега штухи. С много малка примамка и това убива играта и... Де-факто мисията му е почти невъзможна. Чай ти сложа друга примамка. Така ли? Значи аз се избраваш на елке. Айде, че си изхвана бройката. Чакай, чакай, сега ще я взема. Американка, ще ядеш. Това отива към 10 лева само тая риба. Аз съм шел за големи риби, момчета. Ама това веро, гледа тук хвана. Ти ли бява и аз ще по-добре? Да, да, ако хване бява и верната идея, а той има проблем с лютото. На епицентъра. Той те удари на количество. Това е яко... О, не, като говоря страшно. Моли? Моли, стригвам. О, лош ми, че, умирам. Яш от тия, яш от тия. Я да видим какъв е ефекта на лютото. Наистина умирам. Да. Не, не, вярваме ти. Виж, че всички се убедиха. Това е люто. Значи ние... Значи искаш да кажеш, че ние до сега не сме отзелвали лют. Никчо е бил на война, бе. И Сополи? И Сополи. Не мога говоря. А? Не, не, това беше хард човек, това беше хард той. Да не си пипне в очите ли? Да, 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 ужасно е. Има и предвид, че има варианти в носа, в очите, в ушите. Да не казвам как ние сме мъже и мога да отидем и до туалетна. Да. Нещата стават там ще е май най-неприятно. Много неприятно. Случвало ми се и е ужасно. До туалетна ли? И до туалетна. Ужасно. Си сега една вана пълна с айриан. Или с прясно мляко. Малките неща в живота. Сметана солет искаме така една кофа да си издете. Да, да. Вече разбрахме, че не сме опитвали 10++ до момента. Защото никой до сега не беше ревал. Ядохме наравно и горе-долу държиме еднакво на люто. При 4 и при 6. Кажи каква е разликата между 4 и 6 и значи, това, което изяда. Все едно скочиш 200 стъпи и кажеш, ай, това не боли като нали, скочи, като скочиш 20. Е, това е. Ай. Давай боксинг да видим какво има нещо, ще свършим работа. Мишо, има някакви комплекти тук с някакви работи. Какво е това сега? Това са кутиите, с които част при мамките, с които ловим, са от тези кутии. Така. Twitch Fishing Box-а, който има малък и голям Twitch Fishing Box. И вътре има примамки или микс за всички видове риба, или за характерни видове риба. Примерно тази на Цветан, тя даже си е надписана. Е микс, вътре самата кутия съдържа силикони, воблери, стикери, има и късметче, но тук при Цветан няма късметче, защото тая е по-специално едишен. Е, тук примерно има и за кефали, има за штуки примамки. Това отново е за добре, штука. Добре, колко струва една такава кутия? Има малката е от 50, голямата е от 100. Като могат да си казват хората какво да си избират. И ги има на сайта twitchfishing.com. Там могат да ги видят за различните видове риба, за морски риболов, за сладководен. Общо взето за всички видове риба. Направил съм я с цел да улесня хората, които те първа стартират, искат да ловят дадена риба или искат просто да пробват с микс кутия, взимат си една кутия, съответно вътре в самата кутия, понеже примамките са
150-100 лева. Има примамки за 105-110, нали, стикери, бонуси, има и бонуси, които са над, винаги е над цената, която дава. Еми, ако те първо навлизат такива неща, идвате в канала на Бишок и Бичин и си взимате оттам някакви яки работи. Добре, това е шорт бил за японския пазар. О, нямаш такъв. Няма и откъде да имаш. А тия са ти, тия са ти подарък. Аз бих продал пишестица. Обещах, че ако някой хване бяла риба, ще си потопа ръката при тези раци тук. Те тук, що са пресна извадени, всичките са живи, както виждам. Йоло, един път се живе. Франция, Франция, брат. Не, това мерише по същия начин като на. Давай, да, избра го, избра го. All in. Мъжката. Да бъде ли мъжката, гледай се. Епицентър, истинските мъжа, гледай какво правят. Също? Май пак също. Очакваме ефекта малко по-късно. Той идва след 30-40 секунди, някъде се усеща вече на минутата ревеш. Може би ударих нещо гадно и тръгнах си погасявам с второ хрилце, обаче. И то беше гадно. И то беше гадно. Беше с морковеното, но... Нищо, че е слабо, но при много люто и малко люто. Засилва. А, засилва, брат. По сега време, но засилва. Никич май ударих от... Не съм сигурен дали от твоето, ама минимум. Шон тръгна сълза. Да, да. Ето, верно, тръгна стабилна сълза. Тецо хваря риба. Ако това видео ви е харесало, искате да правим още подобни видеа, не забравяйте да се абонирате за канала тук долу и натиснете камбанарията. А вие, които вече сте го направили, може да натиснете бутон Стани член и да подкрепите канала. За първи път го казвам с горяща уста. Останете още малко, защото в кофите има бяла риба и аз ще си потопя ръката в кофата с раците. Трябва да ям люкво, но бачо се първа. Толкова сте разчувствал, че сълза пусна. А? Разчувствал се и пусна сълза даже. Да, разчувствах се и пуснах сълза. С такива големи ютубъри просто. Стара била, пуснах сълза. Наистина съм горд, че снимаме видео с тях. Човек, аз за първ път хълцам от като никой не бях хълцал сега. Ама стягай тук. Да, красива. За първи път идва за риба и с първото мятане да хване бяла риба. Не го очаквах, ама обещанието си е обещание. Бъркам. Къде е тук? Само този се престраши да ме клъвне, но раците в сравнение с лютото са абсолютно нищо. Иначе имаме един само успя да ме клъпне от всичките. Но в сравнение с това, което изпитах с лютото, това, тази болка въобще горе-долу мен като ме охапя рак, изглеждам като No Thanks, като яде десетката люта. Чао и до скоро, пичо!